Всеки божи ден бях упрекван от Филип, че не ставам за нищо. Един ден се скарахме, той ми удари един шамар. Филип, ти какво си мислиш, вика, че се не заменим? В момента, в който се запознах с Николай, да, Гарабедян. Чакай, много... кажи го бавно, за да го... Николай Га? Гарабедян. Гарабедян. Да. Той се оказа, че сме много сродни души. Мислехме за комедия нон-стоп. Нон-стоп се забавлявахме. Колкото и сериозен да съм се опитвал. Да, това, да. Тук е Виджу. Нормално. Погледни малко с Косаго. Гледай малко. 24 карата зъби, маняк. Ей, готино. И носа сладък. Стига го. Не, така, не, наистина е добре, братле. И с Николай много се допадахме като комедия. Имахме много общи такива филми, за които почнахме да си говорим. А паралелно с нас, Николай им беше извикал помощник. Филип. Който Филип типично да бяхте. Той беше помощник, асистент. Да. И Филип, заедно с моя, така наречен, асистент, който по никакъв начин тогава не ми помогна, кой знае колко. Но, много близък, обаче той е партия, ние сме най-големите, брат. Имаме клип. Както е, забавна история, да, беше. Да, да. Те много пък се сдушиха с Филип. И двамата бяха седнали, помислиха за уеб сериал. Да. Двамата. Мисля, че основно Даниел беше човек. Даниел, да. Даниел Стондев се казва, моят вер, който, да, беше плотно до мен в този проект. Той мисля, че беше основата за идеята. Николай пък трябваше да се съгласи да го снима. А Николай като личност е почти на всичко казва не. А, така. Ама си го казва, без да му дарим. Не му харесва. Това е тъпо. Не. Това е. Това не ме кефи. Значи, да, това не ме кефи, ма това не ме кефи, даже са излишни думи. Само е всичко, което иска да каже, не. Да. Това е. И в началото мисля, че Николай беше закачен, ама не му беше достатъчно. И в последствие Николай беше предложил да се направи уеб сериал тип връзки. Момче-момиче. Аз правих пореден клип, да, такъв музикален, с Николай. Бях поканил едно момиче да участва в него. Това момиче се казваше Танчето. Тя все още така се казва. И съответно е Танчето, след като бяхме снимали в друго музикално видео, тогава Николай е взе и каза, айде да пробваме, тук имаме една идея. За скетч, нали? За, нали, топ севдо сериал, че такова, да, което започна първите някои епизода. И мен ме извикаха да направя музиката за типично. Да. Технически е най-слушаната песен. Да, за това е Жеко Интер. Да, да, да. Филип, като е чул за първи път, защото не ти мисля, каза, това е най-ужасната полифонична мелодия, която съм чувал през живота си. Към... Довери ми се. Да. Филип не ми се довери, обаче Николай хареса. В крайна сметка Николай взимаше решението. Той сглобява, той снима, той е шефът. Да, да. И нали, те направиха го това нещо, имаха нужда от, как се казва, подпираща роля. Ага. Да, някой, който да движи цялото нещо. Да. И ми се обариха, нали, за да участвам. Като това беше все едно, аз си го предизвиках. Аз исках да ми се случи това нещо. Те нещата идват, е така е. Смисъл, аз винаги съм го искал. Аз съм седял и съм, как се казва, медитирал съм за това нещо. Да. Аз знам, че ще се случи. Деца вика, седял съм сам на вечерата и съм си казвал, това ще се аз случи. Аз ще правя, да. Да, това ще правя. Да, цял живот съм така. Всичко, което съм постигнал в моя живот, да, нали? И което за мен е голямо, за моите цели, е на този принцип. Първо го визуализираш, изпращаш го горе. Да, защото... Яко. Добре, ще го кажа по друг начин. Аз говоря за хиляда работи. Хората вече не го гледат това нещо, не? Сигурно е спрял. Да. Сигурно е спрял. Ама пък аз го гледам, така че кажи ми на мене. Всъщност, аз приемам, че не съм част от вселената, ами че аз съм вселената и аз се управлявам, да, как си искам. Да, и реално просто не знаеш кога ще се случи. Ти не можеш да го контролираш на 100%. Ти просто го вярваш и като го вярваш, на нещо се случи. Защото това е логиката. Ти искаш да работиш в магазин. Ти ако не направиш стъпката да запиташ, а аз мога ли да работя в този магазин? Няма как да стане. Това е същото нещо. Ако не засадиш тук зрънцето веднага, да, първо при тебе. Да, тук тръгва всичко. Да. Тръгва отвътре, от вътрешното ти нещо и така. Но, окей, появяват се, искаше да участваш и аз такъв, ах, как да не искам? Ма не го изразявам. Казвам на Даниел, който е до мен. Той ми се явява менеджер. Да. Я викам, Даниел е така и така, така. Ти луд ли си? Няма се излагаш, ти си сериозна личност, трябва си тежа, костюми, вау. Ов, да не, само да пробвам, моля се, брат, нали, това, да.
Съгласи се. Исках да бъдем, нали, че всичко да бъде както трябва на ниво и деца вика изневерих на менеджера си. Да. И се гмурнах в типично много, толкова да. Много се гмурнах, че смея да твърдя, нали, виждам, че беше така, успях да си взема прожекторите, да си взема това, което искам да дам на публиката. Да. И си изградих образа Ванката, Ванката да. Там. Като Ванката е бавно развещана. Мария. Много съм щастлива. Днес няма да ходя на лекции. Като съм си и аз. Не е нещо. Как се? И Ванката се превърна в центъра на вселената, в типично. И в последствие вече ние, защото основно с Николай пишехме сценарии за, нали, за типично, дойде момента, в който почнаха да влизат 5 лева, 10 лева, някой ти дава там спонсоршип. И започваме се караме всички за пари. Не като дей, бе. Всички за пари, не бих казал, че всички, защото аз бях окей за всичко, само и само да мога да правя това, което си искам. И в началото не обръщах внимание на това. И Филип беше обиден, нали, по някакъв начин. Че не обръща внимание на това? За много работи. Като цяло все едно Николай налъжи, защото канала е негов. И някакъв... Той имаше една драма така за типично и разделението. Но основният проблем не беше само пари. Ние не се разбирахме, защото имахме там вече, не знам, като то някаква двойка гаджета, да. Които вече са си писнали. Така бяхме. Да. Ние с Николай се разбираме, обаче третия триъгълника с Филип, ние бяхме 4 човека. Имахме Джими, който се присъедини в последствие. Да. Джими беше, той е седма е тая. Няма значение, аз не искам, не искам. И нали, затова ние сме имали, нали, четиримата скандали, но Джими просто му писна, той се махна първи. След това ние с Филип са... тримата се скарахме. Даже аз бях на почивка някъде. Бях някъде на почивка за първи път през живота си, бях изкарал 10 лева и викам, отивам да ги изхарча на почивка. Останалите 100 бяха от жена ми. Да. Не разбира се. И ми се обаждат, Филип ми звъни, ми так, така и така, има проблем, тук се караме с Николай. Николай ми звъни, имаме проблем, караме с Филип. Трябва да дойш. Не мога да дойда, викам, аз съм в една гора. Добре. Като се прибра след два дни, ще дойда, ще говоря. Докато дойда, те вече бяха разделени. Да, и Николай казал, аз няма повече да снимам типично. Филипе, оправи се. И аз такъв седя в необрано лозе и викам, аз сега в типично ли съм? Не съм ли? Да. Николай ми се обажда на мен, ела аз ще правя нов проект. Искам да участваш в него. И аз бях разпокъсан, защото исках още да дам в типично. Нали, разни работи да дам, обаче, нали, ние сега се разпокъсваме. Да. И съответно останах за малко в типично, написах точно 6-7 сценария. Един от тях беше, не, в този, който ти участваше. Чули нещо? Не. Всеки божи ден бях упрекван, наистина. Мисъл се, тая казвам го от Филип, че не ставам за нищо и че сценариите ми са ужасни, а те всички мои сценарии, смея да твърдя и всички го знаят, тогава са най-гледаните ми. И викам спокойно, канала е умрял, докато се съживи, има време. И е факт, че последните мои сценарии бяха много гледани. И си казах, един ден се скарахме, той ми удари един шамар, Филип, и викам, за да не става... Всички ли ти бият шамари? Бият ми! Кво да правя, брат? Аз си казвам, че съм, че нямам приятели, че съм ужасен. Разбираш? В кое ухо беше? За мой късмет ме удари в тази страна, дето по принцип не чувам. И да. Всичко е както трябва. Да. И не му се разсърдих много, викам, няма проблеми, удря ме! И в общи линии... Вие се карате. Стигате до шамарка, па това е... Ние правихме някаква песен ли, беше... Снимахме песен за типично даже. Спомням си, че като бях аз там... Са говориш. Говориш се за някаква песен, някакво демо ни бяхте пускали. Ще те излъжа. Идва от мен, аз нямам общо в реализацията на песента. Да. Е, не знам, аз не знам какво стана. Казвам, само си спомням като факт, че нещо ни пуснахте да чуеме и това беше. Да. Нищо друго не си спомням. Но очевидно вие сте били вече там много... Напрегнати работи. Беше много напрегнат. Това може би това е предпоследния месец, да кажем, нещо такова. Това е било накрая, да. Накрая горе-долу беше и лятото, точно преди лятото някъде се разделихме. Там имаше шамари това, ма. И аз си ги поех и си казах, трябва да се видим след 3 дни. Видяхме се. Аз бях обиден като жена, като една дама. Бях се обиден и си му казах, виж какво човек, аз приключвам с това нещо. Оправя се. Подарих му всичките си авторски права, т.е. типично всичко, цялото нещо. Което остана в канала, искаш да кажеш в типично. Мога подарих, да. Подарих му го на думи. Какво значи това? Еми, казах му, викам, ето ти, оправя се. Ти какво си мислиш, вика, че се не заменим. И това е най
хубавото нещо, което успях да чуя. Наистина. Защото това, бе, това ми подейства като най-големия стимул. Как се казва? Стимул. Стимул, така. Стимулирам да докажа, че съм незаменим.